Намирам се в село Грохотно. Се виждат близо. Село Грохотно, община Девин. Така живеят хората тук. Малко селце. Голям процент от хората са си турци, български мюсюлмани. Отзад са Родопите. Луви зелени. Това е рендето, дето съм гонял и съм с него. Мога да правя. Върши ми работа, за сега ми служи верно. Ето и красивите Родопи отзад. Хората си събрали навсекъде. Дръвца има за всички. Ето, красиво отгоре на селото. Така живее тук народа. Простичко. Елементарно. Имат си кафенце. Джамията. Това е. Продължавам към Триград.